Приказки с Лили. Здравейте, деца! Това е една много хубава книжка на издателство Фют «Малки приказки за лека нощ». Понеже те са много кратички, мисля да ви прочета 2-3 наведнъж, за да може да заспите и да си кажем лека нощ. И така, Слънчето и езерото. Не искам да спя. Искам вече да е утре, разсърдило се Слънчето. Добре, не се ядосвай, утешавала го майка му. Затвори очи за мъничко и ще стане утре. Ама аз не искам да затварям очи, размахало уши Слънчето. Искам да си играя в езерото. Добре, обещавам ти, че скоро ще си играеш в езерото, но първо трябва да затвориш очи. Само за малко. Хайде, мъниче, помолила мама и прегърнала Слънчето с дългия си хобот. Ако затворя очи за малко, ще може ли после да си поиграе в езерото? Прозяло се Слънчето и погледнало майка си с премрежени от умора очи. Да, ще може, обещала мама. Браво на теб! Тогава малкото слънче затворило очи. Браво на теб, похвалява го мама. Щом си толкова послушно, когато затвориш очи, можеш да си поиграеш на брега на езерото. Слънчето обаче не я чуло, защото вече било заспало. И сега песента на кита. Пингвинчето Пинк седяло на леда, та наникало си весело и пляскало с крачета в морето. Неочаквано нещо много, много голямо подало глава от водата. Кой си ти? Попитало пингвинчето. Нали няма да ме изядеш? Аз съм кит, отвърнало голямото нещо. Разбира се, че няма да ти изям. Ти ли пееше така хубаво? Ма понякога и аз пея. Ами, пингвинчето се страхувало от големия кит, затова му казало. Радвам се, че се запознахме, но трябва да се прибирам. Китът се натъжил. Пингвинчето закрачило към къщи, но чуло нещо и се спряло. Китът пеел. Никога до тогава пингвинчето не било чувало толкова нежна и красива песен. То приближило до кита и запяло с него. Дълго време двамата пели заедно, после песента им постепенно заглъхнала. Пингвинче, обадил се китът. Да, тук съм, отговорил Пинк. Какво има? Ама ще ми бъдеш ли приятел? Помолил китът. О, да, на драго сърце, зарадвало се пингвинчето. Китът се усмихнал с най-широката си усмивка, а след това запял най-хубавата си песен. Пингвинчето запяло заедно с него и песента им огласила безбрежния океан чак до сутринта. И сега за жалбите на маймунката. Не мога да заспя, оплакала се маймунката, но никой не чул. Не мога да заспя, повторила тя, този път по-силно. Какво става? Стреснало се Слънчето. Някой ме събуди. Аз спях. Не мога да заспя, обяснила маймунката. Не биваше да ме будиш. Тък му сънувах една голяма вълшебна тиква. Извинявай, съжалива маймунката. Няма нищо. Мисля, че знам как ще заспиш. Помахай с уши и си представи, че си на облак, предложило Слънчето. Но аз не мога да махам с уши, рекла маймунката. Слънчето се замислило. Добре, знам и друг начин. Навий си хобота на топка и преброй до 10. Ма аз нямам хобот, а много искам да заспи и също като теб да сънувам вълшебна тиква, подсмъркнала тъжно маймунката. Спокойно, знам и трети начин, който винаги работи. Какъв е той? Зачудила се маймунката. Сгушваш се до приятел и двамата заедно заспивате, обяснило Слънчето. Ама, Слънчо, ти си най-добрият ми приятел. Може ли да се гушна до теб? Помолила маймунката. Разбира се, съгласило се Слънчето. И двамата бързичко заспали, сгушени един до друг. А вие, деца, вече гушнахте ли се на мама или татко? Или на своето братче и сестриче? Лека нощ!